А сега се насочваме към Велико Търновско, където проблемът с безработицата не се изразява в липсата на работни места, а в липсата на кадри. Там обаче са намерили решение. Във ферма в Търновското село Плаково работят 8 млади мъже от Узбекистан. Те са насочени към България от Академията на науките в тяхната страна, за да усвоят опит, който после да приложат в родината си. Така местните животновъди са доволни. А повече вижте в следващия репортаж. В своята ферма Георги Тончев отглежда близо 950 говеда и 400 млечни крави. Най-трудното за него не е тежката работа, която започва рано сутрин и приключва късно вечер, а факта, че няма кой да я върши. Ето за това Георги разчита на помощта на 8 работници от Република Узбекистан. Има, нали, голям недостиг на работници. Вакуум. Нашите хора избягаха в Западна Европа и ни ползваме хора от други места. Доволни сме. Езика е бариера, но, нали, справяме се. Доволни сме от хората от Узбекистан. Не отстъпват на работниците българи и турци, с които работим. И смятам, че имат потенциал да се научат и да ги ползваме пълноценно в фермата. Не са отглеждали крави, но ние ги обучаваме и те са постигат добри резултати. Имаме двама от тях, които вече доят кравите. Младите мъже от Узбекистан са дошли у нас с помощта на Академията на науките в тяхната страна. Целта на пребиваването им е да получат опит в отглеждането на добитък, който после да приложат в родината си. В България Плаково много ми харесва. Работя от 2 години и научих много. Това не е само възможност да имам работа, макар и далеч от родината. Това за мен е възможност да науча много от българските животновъди, които имат ферми на много високо ниво. Във фермата ни посрещнаха българските колеги, но в Плаково хората не стигат. Няма кой да работи. Затова и ние помагаме, а хората са ни благодарни. Академията на науките в Република Узбекистан подписа меморандум за сътрудничество с стопанството на Георги Тончев в Великотърновското село Плаково, като той ще предложи на Националния съюз на говедовъдите да се създадат условия за наемане на селскостопански работници от Узбекистан във фермите у нас.